Господа ми даде мъдрост и откровение, така че да споделя нещата, които така съм се блъскал между тях. Казвам, блъскал съм се, защото през изминалите няколко седмици разсъждавам върху раждането, върху зачеването, върху самото събитие, всички тези празници. Аз ви споделих още по-миналата неделя, когато говорихме за началото на декември, влизането в празниците, украсите, събитието, деня 25-ти. Ние говорихме толкова много неща тогава, свързани с празника. И толкова от вас след това задаваха въпроси, питаха и това е толкова радостно. И аз започнах да се чудя на себе си какво харесва църквата. Харесва повече като проповядвам проповеди или харесва повече като получавам от различни исторически събития и факти. И сега не знам кое от двете повече харесвате. Някой път на едното питате, задавате въпроси, друг път на другото, така че не знам кое от двете е по-добре, но днеска е такъв ден, в който ще се впуснем в получаване, а не толкова в проповядване, защото ще говорим за тези важни събития, които са се случили в историята, покрай раждането, покрай самото зачатие. И това е въпрос, който, пак казвам, много от вас питате, така че днеска вярваме, че ще успеем да отговорим на това нещо. И нека се молим, за да може да бъдем в пълнотата на Господа за този ден. Боже, ние ти благодарим в името на Исус Христос за тази сутрин. Благодарим ти, Господи, за поздравите, Господи, за всяко нещо ти благодарим, Боже. И Отче, ние се молим в името на Исус. Нека, Господи, този ден бъде изпълнен с знание за Твоята слава. Ето ти казваш, че цялата земя ще бъде пълна със знание за Твоята слава, както водите покриват морето. Така и Отче, ние се молим тази сутрин да покриеш цялото събрание, всеки един от нас, Господи, детското оттатъка, Господи. Боже, да покриеш всеки един от нас в името на Исус Христос съзнание за Твоята слава, Господи, така че да няма празно място. И ето, Отче, моля се и мен да помажеш и да благословиш, да използваш езика ми, устата ми, така че всяко нещо, което излезе, Господи, да бъде за Твоя слава в името на Исус. Всички заедно казваме амин. Така че, говорейки за раждането на Исус Христос, толкова много пъти ние насърчаваме като църква да бъдем активни в благовестието. Вчера една група от хора излезе и благовества на улицата навънка. През изминалите месеци има различни събития, в които ние излизаме и благовестваме и говорим на хората. И това е толкова много важно. Ками ми разправя вчера, че до 4 часа сутринта е проповядвала на разни хора и днеска се е запасила с много библии, които да им даде. Така че това е толкова страхотно всеки един от нас да бъде готов да благовества, да споделя благата вест. Знам, че не всички сме призвани да бъдем евангелизатори. Следващите, вероятно, Били Греъм или някой такъв, може ли някой да му се иска слава на Бога да се случи, но всички малко или много сме призвани да споделяме благата вест. Всички малко или много сме призвани да споделяме благата вест. И когато започнем да споделяме благата вест, някои от нас вероятно се чудят откъде да започна. Кое е нещото, което аз мога да кажа, за да мога да говоря за Исус Христос? Коя е онази история, която аз трябва да разкажа? Дали да е лично свидетелство, дали да е случка, дали да е нещо от Библията, дали да е нещо за характера на Господа? Кое е онова, с което да започна, за да мога да разкажа на хората за Исус Христос? Скъпи светии на Господа, искам да ви кажа, че това не е въпрос, който ние днеска се чудим и продължаваме да се разсъждаваме откъде да започнем. Това е въпрос, който самите евангелизатори, самите 4 евангелизатори, които са написали, евангелисти, които са написали 4 Евангелия, самите те са се чудили на този въпрос. И точно за това ние гледаме в нашите Библии, Матей, Марк, Лука и Йоан, са 4 отделни повествования, 4 отделни разказа за живота на Исус Христос, но те не са в този ред, в който ги имаме в Новия Завет. Исторически и хронологически начина, по който са се писали тези Евангелия, са били Марк на първо място, Матей на второ място, Лука на трето място и, разбира се, Йоан на четвърто място. Тоест Марк, Матей, Лука и Йоан. И когато отворите Евангелието на Йоан, вие знаете, че той започва своята история с кръщението във вода на Исус Христос. И той казва, сега е времето, в което аз ще ви разкажа за Месията, за Спасителя. И започва да говори за неговото кръщение, проповедта на Йоан Кръстител и събитията оттам насетне започват да се развиват и се разкриват повече. Малко по-късно обаче се появява Матей и той казва, не е добре да започваме оттам разказа за Исус Христос. Добре е да се върнем по-назад и да проследим родословието му. Матей се връща до Авраам.
И казва, ето, оттам е родословието на Исус Христос, връщайки началната точка до Авраам. Малко по-късно, няколко години, се появява Лука и казва, абе и там не е добре да започваме. Мисля, че е по-добре да започнем още по-назад и проследява в 3 глава на Евангелието от Лука, проследява историята чак до Адам. Може ли си представите? Първия говори за това неговото кръщение, втория проследява родословието на Исус Христос до Авраам, третия казва, не, трябва още по-назад да се върна. И се връща до Адам в 3 глава. И след като този бой на кой откъде ще започне първи, се появява, разбира се, най-обичания ученик и той казва, трябва още по-назад да се върнем. В началото Бог. В началото бе Словото. И точно затова той връща историята още по-назад във времето, в което самото Слово започва да се изкарва. Той се връща още по-назад и стига до този момент, в който в началото беше Словото. И трябва да ви кажа, в този момент, в който в началото Бог е толкова важен аспект в живота на всеки един от тези евангелисти. Защо? Защото във времето, в което се случва това нещо, хората са разсъждавали върху тази тема. Ако ще носите Библията, искам да проследим този момент от Евангелието на Йоан. Още от 1 глава, там ще прочетем няколко стиха. Ако си носите Библиите, Йоан, това е 4-то Евангелие от Новия Завет. Така, там още от 1 глава пише, в началото беше Словото. И Словото беше у Бога. И Словото беше Бог. И вижте втори стих. То в началото беше у Бога. Искам много внимателно да чуете тия стихове, да ги разсъждаваме и да ги мислим, защото те са толкова важни. То в началото беше у Бога. Всичко това стана чрез Него и без Него не е станало нищо от това, което е станало. В Него беше животът и животът беше светлина на човеците. И светлината свети в тъмнината и тъмнината не я обхвана. И малко по-късно, в 14 стих, Йоан казва, и Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. Йоан, имайки тази връзка с Господа, аз съм сигурен, че всеки един от вас, когато разсъждава върху Евангелията, когато ги чете, когато ги гледа, вижда, че Евангелието на Йоан е по-различно някакси. Някакси по-различни свидетелства чуваме, по-различни новини чуваме, някакси по по-различен начин се случват нещата, когато говорим и слушаме Евангелието на Йоан. Йоан в този момент, в който започва своята повест и започва да говори, той се чуди, заравно с всички останали апостоли, заравно с всички останали хора, как да оприличи Исус Христос. Разбира се, когато Исус Христос идва на тази земя, ангела говори, той ще се нарече Йешуа, Исус спасява, Исус, този, който е Месията, Хамашиях. И оттам насетне той взима своето земно име от ангела и от своите родители. Те го кръщават и го наименуват Исус. Но как се е казал Исус преди да стане Исус на земята? Как се е казал Исус преди да стане тук на земята и да се роди? Йоан, вероятно, връщайки се назад към битие, вероятно, връщайки се назад към историята, казва, някъде там в началото Бог каза да бъде светлина. Думата, която се използва там в еврейския език е тази изговорено слово. Лего и миналата форма. Бог изговори, Бог каза нещо. И вероятно Йоан е чул тази дума, прочел е в битие тази дума и е казала добре, след като всичко е станало чрез него, той е Словото. То е Словото. И взимайки тази дума Словото, той я използва, за да може да каже в началото беше Словото. Но Бог в огромната си премъдрост и знание и разбиране на строежа на света, в същото време науката в тази част на света се развива все повече и повече. Различни учени започват да задават различни въпроси, кое, как функционира и по какъв начин функционира. Един човек на име Филон от Александрия. Александрия е столицата, в която знанието се е развивало в целия тогаващен свят. Това е като цяло гръцки университет, така да го наречем, в който, пак казвам, знанието се е развивало по целия свят. И този човек започва да разсъждава и да говори със своите ученици на тема разберете как функционират нещата. Той отива и казва, добре, ето ти виждаш една птичка, тя ходи, тича нагоре на място, хапва си разни семенца. Защо?
прави това нещо? Каква е причината да прави тези действия? Виждате едно растение да порасва, да се разлиства, след това да дава плодове. Каква е причината за това нещо? Той започва да кара своите ученици да задават тези въпроси. Защо нещата функционират по начина, по който функционират? Тази теория започва да се развива все повече и повече и по времето на Йоан Кръстител тази теория е била доста развита. Наука за различните знания. И затова днес, във времето, в което живеем, ние имаме зоология. Знание за животните. Ние имаме психология. Знание за душата. Знание за тези знания. Ние имаме теология. Наука за Бога. Ние имаме социология. Всичките тези дисциплини, които днес имаме в обществото, те носят тази идея за логията, защото тези учени по това време, преди времето на Исус, искам да го хванете това нещо, преди времето на Исус и развитието във времето на Исус, те казват, логоса е движещата сила, която кара всичко да работи по начина, по който днес го виждаме да работи. И затова всички тези дисциплини имат тази логия накрая. Социология, психология, теология, зоология, антропология, каквото и да се сетиш, всички дисциплини, свързани с науката, те имат логията за себе си, защото всичко съдейства по този начин. Логоса е това, което кара всичко да работи. И в този момент, в който Йоан пише своето Евангелие в Ефес, той казва, ако се чудите за причината, а те и без друго са се чудили много за причината, защото това е което науката по това време ги е карала да направят, да се чудят за причината. Всички тези учени, всички тези богослови, всички тези философи, всички тези хора, които са се чудили по какъв начин да говорят за дисциплината, те са задавали точно този въпрос. Коя е логията? Кой е логоса, който е карал всичките неща да се случат по начина? Небето вечер да свети със звезди, да има светещи светлина, да има луна, да има звезди, да има астрология. Всичките тези логии, които се случват, каква е причината да се случват? И Йоан казва, ето ви причината да се случват. В началото беше Логоса. В началото беше Словото и Словото беше у Бога. И Словото беше Бог. Или с други думи, всичко, което съдейства около нас, за нас, в нас, всичко, което кара света да се движи, всичко, което кара живота около нас да се движи по този начин, по който се движи, така и да функционира и да работи по начина, по който функционира в момента, е заради Него. Някой може да каже амин на това място. Това е причината и това е което казва. Малко по-късно Йоан писайки своето Евангелие, той го пише в град наречен Ефес, който днес се намира в днешна Турция. Между другото, тези от вас, за които ви е много интересно, е хубаво някой ден да се разходите до Турция. Там може да видите всички 7 църкви от Откровения на Йоан. Всички те се намират на територията на днешна Турция. Аз съм ходил до там и е много интересно да видиш уния места, в които Бог казва, ще те излича, камък върху камък няма да остане върху тебе. Да видиш в момента, че са пусти места без нищо. Няма нищо, една поляна, няма абсолютно нищо, а едно време са били проспериращи градове. А пък на друго място, където казва, ще те разширя, ще те благословя и така нататък, виждаш огромни структури и отдолни места, които днеска функционират и са живи. И това е толкова интересно да го видиш по този начин. Но там в Ефес е където Йоан е писал своето послание. Там в същия град се ражда един човек на име Хераклит. Той също е от Ефес. Той също хваща тази идея за Логоса и започва да учи всички свои ученици в Александрия, където, пак казвам, по това време е било място, където изпращал ученици по целия свят да говорят за защо нещата функционират по този начин, по който функционират. Скъпи хора, моля ви се да видите премъдростта, да видите знанието, да видите перфектната организация на Бога, защо точно в този момент Исус се ражда, защо няколко години преди раждането му този Филон започва да задава въпроси каква е причината и няколко години в същия град, където Йоан пише своето послание, да се роди този философ Хераклит, откъдето да изпрати студенти по целия свят, Римска империя, изпрати по целия свят ученици и да говорят за Логоса.
И в същото време Йоан казва, той е Логоса. И това, ако не е причина да се зарадваме за това, че Бог в цялата му премъдрост е създал всички логии, психология, теология, социология, филология, наука за езиците и литературата, толкова различни логии, знаеки защо функционира цялото това нещо. И то е заради него. Защото в началото бе Словото и Словото беше у Бога. Йоан казва, той е Логоса. Той е причината за съществува всичко и да работи така, както днес работи. То е причината всичко това да се случва по начина, по който се случва. И разбира се, малко по-напред той казва и така, Словото стана плът. Словото стана плът. Преди да погледнем към това велико зачатие и за това какво се случва в тази отроба, искам да отговоря на един въпрос, който много хора задават и до ден днешен. Възможно ли е девица да роди? Възможно ли е по-човешки погледнато една девица, жена да роди? И от тук насетне могат да се говорят много въпроси. Аз рових, изследвах, питах кой ли не, ходил съм да говоря с различни учени. И въпреки, че някои хора, които са противници на Евангелието и противници на Библията, казват, има 6 случая, аз не можех да намеря нито един, но те казват, има 6 случая на жени, които са заченали непорочно без намесата на мъж. Даже и Google не знае за тия 6 жени. И даже и ChatGPT, кой ли не знаем, никой не знае за тези 6 случая. Но се оказа, че в природата наистина има случаи на женски индивиди, които зачеват и раждат без намесата на друг мъж. Един от тези животни се нарича варан. Не знам колко от вас са виждали варани. Ние с Роси преди няколко години бяхме в Филипините и там трябваше да видим едно от чудесата на света. И едно от тия чудеса на света било подземна река. Това не знам какво е това подземна река, но ние успяхме да се возим на тази подземна река. И точно в момента, в който аз излизам от там място, където ни караха, за да може да се качим на лодките, изведнъж до мене виждам един гущер около 2 метра. Значи от тук до тук един огромен гущер, който се движи изключително бавно, медлено и така лекичко. Престъпва. И аз се чуда сега това крокодил ли, ще ме изяде ли, какво ще... Ама той изглежда като крокодил, само че е гущер. Огромен, 2-метрово животно. И се движи изключително медлено, така престъпва, спокойно, да, без никакво напрежение. И аз го гледам и си казвам, край, Роси, до тук сме, ще останем в моите острови, филипинските острови. Ще останем тук. Обаче всички тия хора, които ни водеха там, тия хора, които ни показваха къде, какво да правим, те бяха такива, не се притеснявайте, те си седат там отстрани, никакъв проблем няма. В смисъл, това е огромен гущер, хора. Ама огромен гущер. Никакъв проблем. Но, оказа се, че този огромен гущер, 2-метров варан, да, той в време, в което без намесата на мъжки екземпляр, може по някаква причина, следствие стимулация на женската яйцеклетка, тя да роди яйце и съответно да роди без намесата на партньор. Ти да видиш, нали, това варан. Да. Така че това беше, как го разбрах аз това е любимото занимание на Роси, когато сме заедно с някъде на екскурзия. Ние отиваме някъде, аз снимам някакво животно или нещо снимам, тя започва да се наблюдава така различните забележителности, които там. Аз си рала в телефона да видя този гущер какво прави и откъде и така нататък. Това е просто нейното любимо нещо, да ме изкара от телефона, докато аз разровя цялата история за това, което съм снимал сега на телефона. Така че едно от нещата, които забелязах, е, че има и други животни, които се възпроизвеждат сами. Едни от тях са осите. Оси, някои мравки и боа змия. Нали? Те могат да снесат яйце, което да няма партньор там. И сега, гледайки цялото това нещо в този животински свят, започва да си задаваш въпроса. Добре, ако е възможно да се случи това нещо при дадени животински екземпляри, възможно ли да се случи при човек? Възможно ли да се случи при живо човешко същество? 2 отговора. Номер 1. До сега нямаме, освен свръхестественото звучание на Исус Христос, нямаме такъв случай, в който сама жена да зачене.
Номер 2, изключително важно нещо. При всички парентологии, така се казва науката, в която... парентология. Това е един човек, сам родител, да даде рожба без намесата на мъж. При всички такива ситуации, рожбата, която се ражда, е генетично копие на майката. Или с други думи, винаги е женска. Винаги е женска. В случая, в който Исус Христос се ражда, то е момче, няма как да кажеш, че има естествена причина, в която това да се случи. Единственият начин да отговориш на въпроса, възможно ли е, ако сложиш Бог в уравнението. Няма друга причина, поради която това нещо да се случи, освен ако Бог не се е намесил в утробата на Мария. Така че, скъпи хора, Бог се е намесил в утробата на Мария. Дай да разберем сега как точно се е намесил. 3 са опциите, в които той се е намесил в утробата на Мария. Не са 1000. Някой може да каже, колко много опции. Не, 3 са само опциите, в които може да се случили нещата. Аз не съм бил там да видя какво е станало. Нито някъде в Библията има препратки да говорят за това нещо. Но модерната технология до такава степен се е развила, че ни дава начин да погледнем какво може да се е случило в утробата на Мария. 3 са опциите. Опция номер 1. Бог е направил напълно оплодена яйцеклетка и я е сложил в утробата на Мария. Това е опция номер 1. Може ли да стане? Абсолютно е възможно. Бог е творец, Бог може всичко, Бог може да направи каквото си реши. Бог създава, продължава да твори, продължава да виждат хора, които не са виждали, слепи да виждат, глухи да чуват, ръце да растат. Толкова много неща, които могат да се случат. Определено това може да се случи. Това ли обаче, което се е случило? Ако това се е случило и Бог е поставил оплоден ембрион в утробата на Мария, това означава, че Мария не е майка на Исус. Тя е сурогатна майка. Един инкубатор, в който се развива един оплоден ембрион. С тези вас, които могат да се чудят какво е сурогатно майчинство, това е когато дадена двойка не може по медицински причини да износи дете. Те взимат оплодената яйцеклетка от мъжа и от жената, слагат я в друга жена, в някоя си трета лица, четвърта и така нататък, която може да износи и да роди ембриона и след като го роди, го връща обратно на биологичните, ще да кажа законните, биологичните родители. Така че това е сурогатно майчинство. Ако това се е случило в живота на Мария, тя не може да бъде майка на Исус. Ако Мария не е майка на Исус, това означава, че той не е син на Давид. Ако не е син на Давид, не е син на Авраам. Ако не е син на Авраам, не е син на Адам. И няма как да бъде човешки син. Няма как всички тези изказвания, свързани с това, че той може да състрадава, че той е близко, че той е минал през всичките тия неща, да бъдат верни, защото имаме много от Господ и много малко от човека. Имаме много от Господ в този вид, тази опция и много малко човешка намеса. Така че при положение, че тези двете ги има, ние не можем да кажем, че това е начина, по който се случили реално събитията в утробата на Мария. Така че аз лично отмахвам тази опция. Номер 2. Всеки един от вас знае, че когато едно момиче се ражда, то се ражда с хромозом X. А тези, които се раждат като момчета, те се раждат с хромозом Y. Защо? Питайте Ками и други хора. Нямат някакви изисквания, просто така изглеждат под микроскоп. Това е причината на двете хромозоми. Така че жените са XX, а момчетата са XY. Когато, XY, когато се обозначават мъжки и женски пол. Така че може ли Бог в един момент, в който яйцеклетката на жената, която е била вътре в Мария, да направи една малка генетична модификация от X, да махне едната чертичка и да остави Y. И по този начин ще се роди мъжки индивид вътре. Това е опция номер 2. В този случай обаче имаме обратното. Вече имаме твърде много от Мария
и твърде малко от Господ. Защото ако генетичната модификация, която прави в този момент Господ, тя е копие на Мария. И в този случай имаме твърде много човешки син, твърде много човек и твърде малко Божи син. Твърде малко от Господа вътре в нея. Какво да кажем в този случай? Да кажем, добре, това възможно ли? Възможно е. Но е малко вероятно, поради факта, че Бог изпрати своя син на земята, за да умре и всеки един, който вярва в него, да има вечен живот, да не погине. Много е лесно да жертваш нещо, което не е твое. Много е лесно да пожертваш нещо, което не е твое. Преди, като повярвах, бях в някаква средна такава възраст и ме насърчиха да давам дарение. И аз викам, Саша, давам дарение. Отидох, отворих портфела на баща ми, всичко, дето имаше вътре като пари, ги взех и ги закарах в църквата. Много е лесно да дадеш нещо, което не е твое. Така че тази история, която се движи в Библията за това, той даде сина си, пожертва едничкия си син, не пожали най-доброто от небето, той даде този, който му струваше всичко. Всичките тези неща някак си не са толкова реални, ако приемем тази втора теория, в която Бог е направил малко генетично изменение в хромозомите на яйцеклетката на Мария и оттам насетне место да се роди момиче, се е родило момченце. Аз не вярвам също и в тази теория, защото пак казвам, в този момент имаме много от Мария и много малко от Господ. И не вярвам, че Бог би пожертвал нещо, което не му струва нищо. Вярвам, че всичките изказвания, които Господ е казал за това, че единствения си син не пожали, за това, че даде единородния си син, за да може всеки един, който вярва. И всичките тези тази съвършена жертва, за която говорим, определено вярвам, че тя е била наистина от Господа. И така стигаме до третата възможна опция, която и за мен е най-вероятна. Бог създава в утробата на Мария божественото ДНК, което има на сина си Исус Христос и се свързва по естествен начин с яйцеклетката на Мария. И в този случай ние имаме 100% човек, яйцеклетка и 100% ДНК на Господа, което е заложено вътре в него и се свързва заедно с яйцеклетката на Мария, за да може да се получи този перфектен синхрон не на 50% човек и 50% Бог. 100% човешки ембрион и 100% божествено ДНК, свързано в един оплоден ембрион. Това е единствената причина и това е единствения начин, подход, който може да обясним как Твореца на всичко видимо и невидимо, как Създателя на всичко, което е направил, е решил в собствената си воля да вземе от небесата и е избрал къде да остави своето ДНК, за да може да се свърже с ембриона на яйцеклетката на Мария и да се получи този оплоден ембрион, което ние виждаме в живота на Исус Христос. Не знам дали сте се замислили за това, че Бог е единствения, който е решил да се роди. Кирчо не е избрал да се роди, Мимето не е избрало да се роди, аз не съм избрал да се рода. Жоре, ти избрал ли си да се родиш? И ти не си избрал да се родиш. Различни хора не са избрали да се родат. Исус Христос обаче знаеше, понеже чуйте внимателно, в началото беше Словото и Словото беше, искам да чуете това много внимателно, беше минало свършено време. Минало свършено време. Не е сегашно продължително, а минало свършено време. Обърни се човек, който си до тебе, му кажи минало свършено време. Словото беше у Бога и Словото беше Бог. То в началото, Йоан още веднъж хваща тази идея и казва, то в началото, сега не. Тогава беше, сега не е. То в началото беше у Бога. И всичко стана чрез Него и без Него не е станало нищо от това, което е станало. В Него беше живот и живота беше светлина на човеците. Бог, чрез Логоса, който съдейства всичко и прави абсолютно всичко, и е създал всичко и работи, всички логи работят чрез Логоса, оттам насетне виждаме това непорочно зачатие, в който е решил да избере двама смирени и работещи родители да се роди в техния дом. И ако това не е смирение, не знам какво е.
Можеше да си избере да се роди в най-големия палат, в най-заможните хора. Можеше да избере да се роди в най-скъпо платената болница, при най-добрите лекари, при всичко най. Той избра двама работещи родители, които даже нямаше място за него къде да се роди. И в същия този момент той избра точно това нещо. Избра тези двама човека да се роди в тях. Избра родители, които са работещи. Искам отново да видите тази велика картина. Бог, който беше Словото, който беше минало свършено време, оставя славата си, остава триединството на Господа и започва да влиза сред човеците. И това обитаване сред човеците, 100% Господ, 100% Бог и 100% човек, започва да се развива между нас. Не знам колко от вас са получавали картички и честитки за Рождество Христово. Сигурен съм, че много от вас са честито Рождество Христово, честито Рождество Христово, честито Рождество Христово. Толкова от нас сигурен съм, че са получавали картички. И всички картички са на едно красиво бебе. Как са го завили в една хубава кърпа, увели са го, добре са го направили, всичко е страхотно, добре. Няколко пъти съм бил канен на изписването на деца, ма той е като съдран заек. Ама той е като дран заек. Това е ново нещо. Буквалният смисъл. Няколко път съм бил на изписването на деца и съм ги виждал. Ти го гледаш и кажеш, гати грозотията. Така е. Новородените са просто гати грозотията. И сега да сте виждали такава картичка, да сте получавали такава картичка на съдран заек. Не сте, нали? Но това е реалността. За какво говоря това нещо? От една страна свалям човешката природа на Бог, плът, 100% човек. От другата страна божествения принцип на Господа, който сваля своята ДНК, своята същност и ги прави едно цяло. От една страна имаме едно грозно бебе, което е трябвало да бъде бърсано, което е трябвало да бъде повивано, което има една стара песен, която пее там в обора той глас не издаде. Ма къде сте чували бебе да не плаче, бе? Къде сте чували бебе да не плаче? Ама сигурно се е съдрал да плаче. Това е единственият начин, по който едно бебе да каже гладен съм. Това е единственият начин едно бебе да каже гладен съм, като почне да вика. Така че това е реалната история. Идва тук. От друга страна, божествената природа. Чуй внимателно. Преди Господ Исус Христос да започне да прави столове и маси от дърво, е направил гората и дърветата, с които да направи масите и столовете. Преди да се качи на планината и да проповядва своята проповед на планината, трябваше да направи планина, за да мога да има анвон, от който да говори. Твореца на всичко видимо и невидимо, създателя на всичко видимо и невидимо, решава да се роди между хората в плът. Чуй внимателно. И Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, слава като на единородния от Отца, пълен с благодат и с истина. Така че ние виждаме този сблъсък на божественото или тази свързаност на безкрайното и вечно божествено с ограниченията, лимитациите на човешкото, свързайки се в едно и растещ нагоре Божий син, човешки син. И така, и Словото стана плът. Кажи заедно с мен, и Словото стана плът. Исус, чуйте внимателно, аз още не съм свършил да ви шокирам с разни неща. В последните 10 минути ще трябва още да се разтегнете, защото ще стане тегаво сега. Исус стана плът, Исус стана човек и остана човек. Айде пак. Исус, Словото стана плът,
стана човек и остана човек. Много е важно да схванем тази идея на Словото, което е станало плът. Защото ако чуете много добре какво казва Йоан, то в началото беше Словото. И Словото беше минало свършено време, беше у Бога. И Словото беше Бог, минало свършено време. То в началото беше у Бога. То тогава си беше у Бога. Всичко е станало с Него, животът, светлина, 14 стих. И Словото стана плът и живя между нас. Думата живя между нас е обитаваше, направи си дома. Това е, което има предвид в този случай. Направи си дома между нас. И в момента, в който си направи дома между нас, той стана и остана човек. Слушайте внимателно. Много хора от католическата църква, те казват, аз искам да се моля на Мария, а не на Исус Христос. И кажа, защо ще се молиш на Мария, а не за Исус Христос? Защото тя е човек и тя ме разбира. Ама аз казвам, Исус също е човек. Не. Той не е човек. Той е Бог. Да, Бог е, но и човек. Това е странно в съзнанията, гледам на някой от вас. В момента се разгъвате и се разпъвате, ама още не съм свършил да ви разпъвам. Така че в този момент, в който той стана човек, умря, възкръсна, той казва, пипни ме, виж ме. Плът и кръв нямам, имам. Нали, не съм дух. Възнесението му. Не виждаме някакво друго тяло. Не виждаме тялото да остава тук на земята. Ние виждаме, че този Исус Христос, който си беше в плът, който си беше в меса и кости и дупки, той се възнесе на небесата. Нали така? И ангела какво каза? Същия този Исус, който го виждате да си отива, той ще се върне обратно. Така че ние имаме в момента от дясната страна на Бога човек. 100% човек и 100% Бог, който може да състрадава. Ние нямаме такъв първосвещеник, казва Еврей. Ако четете добре Еврей, ще чуете. Нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава. Вижте, ако първа опция номер 2 имахме при зачатието на Мария, ние нямаме да имаме възможност да кажем това заявление. Той може да състрадава, защото няма как да състрадава. Разбирате ли? Няма как да състрадава, ако е 100% Бог и няма нищо човешко в него. Но когато е 100% човек, той може да състрадава. Той може да чувства, може да ходи до тоалетна. Трябва да ходи до тоалетна, трябва да яде и трябва да пие. Всичките тези неща, които са му се случили, които на тебе и на мене ни се случват, и на него са се случили. И когато той се възнася, той не си остава тялото тук на тази земя. Той си се качва горе в това си тяло и в момента отдясно на Бога ние имаме човек. Чуй внимателно. Който може да състрадава. Ти можеш да се обърнеш към него и няма нещо, което да му кажеш и той да каже, аз това не го разбирам. Аз това не го знам. Не съм минал през това нещо. Няма нещо, през което ти да трябва да се справиш по някакъв начин. Исус да не е минал. И така. 14 стих. И Словото стана плът. Каква плът? Замислили сте по този въпрос? Каква плът? Ще ви кажа 5 неща, които са много важни за тази плът и свършвам с тях. Номер 1. Човешка плът. Физическа плът. И Словото стана плът. Човешка, физическа плът. Знам, че звучи странно, но ще ви го кажа. Исус е трябвало да ходи до тоалетна. Някой от вас замислили ли се върху този факт? Че Исус е трябвало да ходи до тоалетна. Знам, скъпи хора, чувам някой от вас в момента, че има тая картинка, нали, на Исус Христос, Бога, славния, седи на престола, нали, управлява и царува с скиптър. Нали, това е частта, която ние имаме тук, божествената част. В раждането на Исус Христос, в плана на Господа за раждането на Месия, ние имаме Бог, който решава да слезе между човеците и да обитава между тях в човешка плът, в човешки образ. Ние имаме тази съвършена жертва, това съвършено разбиране на Бог и човек в едно. Човешки син, Божий син. За какво го натъртвам толкова много това нещо? Защото много хора, когато
започнат да се молят, когато започнат да викат към Господа, те изпадат в една свръх такава духовност за това, че Той е някъде там отделен и не те чува, а Той те чува, Той те разбира, Той те вижда и Той може вечно да състрадава с тебе. Вечно може да приема тези, които идват при Него. Вечно може да разбира какво е станало в твоя живот, в твоето тяло, в твоя ум или където да било. Той знае, защото е бил човек, защото ги е преживял тия работи. И още е човек, който знае през какво минаваш ти. Амин. Така че номер 1, човешка плът. Номер 2, еврейска плът. Някой път, като отида в скандинавските държави, Исус Христос е такъв като мене. Светъл, русоляв, висок. Като отидеш в Америка, Исус Христос е между бейсболен играч и някой футболист, едър такъв здрав мъж. То е еврейска плът. На 8-я ден е трябвало да бъде обрязан като всяко друго дете. Обрязана еврейска плът. Родителите са му го закарали да бъде обрежен. Някой се казва, как така, Господ, бе? Как така? Ете така. Божий син, човешки син. Еврейска плът. Тъмен. С по-големи уши. С по-крив нос. Това са средностатистическите евреи. Чуй внимателно. Исус е евреин. Не знам дали звучи много странно това в вашите уши, но Исус е евреин. Следователно, всяка форма на антисемитизъм в църквата е гигантско отричане на неговата еврейска плът. Толкова много хора, когато говорят за евреите, се почва, тия ли бе, тия дет крадат, тия дет това, тия дет онова, знам ги, тия са по-зле от арменците, тия са по-зле от гърците и се почва едно над хвърляне, кой е по-зле. Почти винаги евреите печелят по-зле. Така че, скъпи хора, да отречеш еврейското в Исус Христос и цялото отхвърляне на избрания еврейски народ е отхвърляне на плътта на Исус Христос. Номер 4. Знам, че в момента е популярно във времето, в което живеем, и това не го казвам като пример, това го казвам като факт. В момента има църкви, които казват, че Исус Христос е бисексуален. Църкви. А на някои места се казва, че той е от женски пол. Това е, което се казва. Това е, което се говори от някои църкви. Не ви говоря тук някакви фантасмагории, време на време да помислите, да разберете или евентуално. Говорим за реални изказвания от хора. Тези обаче, които се четат заедно и добре библиите, могат да отворят на Йоан 19:5, където Пилат Понтийски се обръща и казва, ето мъжът. В съвременните библии, които ние използваме, думата, която се ползва тук е ето човекът. Но думата, която се ползва в гръцки език, която Пилат ползва за този човек е ето мъжът. Мъжът, който искате да бъде разпнат. Така че, скъпи хора, 4 неща. Човешка плът, еврейска плът, мъжка плът. Номер 5. Това ще ви шокирам най-много от всичко. И аз обичам да казвам неща, обаче след това да ви кажа, че има 2 мисленета по въпроса. Знам, че някои хора искат само едната част да чуят, обаче има и друга част. Сега, преди да хвърлите нещо, искам да слушате внимателно, защото ще ви кажа и 2 гледни точки. Гледна точка номер 1. Неговата плът беше греховна плът. Няма домати, няма яйца. Добре, не е чак толкова зле работата. Пасторе, какво каза ти, бе? Как мога да кажеш така това нещо? Искам да помните идеята за божественост и 100% човек, която днеска ние влизаме в този сезон. Как така греховна плът?
идеята за негреховна плът е католическа доктрина, която казва, че Мария, майката на Исус, също е била зачената непорочно. Понеже греха, който е влезнал от Адам, той влиза във всички човеци и Римляни казва, всички се грешиха и не заслужава да се прославят от Бога. При влизането на греха в света, греха влиза и при жени, не само при мъже. И поради факта, че влиза и при жени, Мария вече носи своята греховна плът. И католиците казват, чакай малко са. Ако тя носи греховна плът, как ще роди безгреховен човек? Не става. Затова измисляме нова доктрина. И новата доктрина е, че Мария също е зачената по непорочен начин. Следователно, ако тя е зачената по непорочен начин и Исус е заченат по непорочен начин, няма как неговата плът да бъде греховна плът. Така че, ние решаваме да дадем нова доктрина. Това не е библейска доктрина. Мария не е зачената по свръхестествен начин. Исус е заченат, но Мария не е. Следователно, греха, който е влезнал чрез Адам в цялото човечество, е стигнал и до Мария. За тази теория. Ако не беше така, щеш да има много малко в неговата телесност, в неговата плът, която да вика за греха около него. Или с други думи, ако не беше така, ако нямаше тази греховна плът, това означава, че нещата, които го привличат, няма да са толкова силни, колкото тебе и мене, защото сме заченати от мъж и жена. И нещата не стават правилни, нещата не стават честни. Става малко нечестно. Защо? Защото Исус се ражда и показва на всички как трябва да бъдат святи, как трябва да управляват, как трябва да говорят, как трябва да се държат, как трябва да бъдат послушни. В същото време обаче вътре в него няма толкова много, което да вика към греха, в сравнение с всички у нас, които имаме биологични родители. И някак си не става честно. Така че това е принципа. Греховна плът. Разбира се, Римляни 8.3, апостол Павел казва, в плът, чуй внимателно, подобна на греховната плът. Четете си Библията. Римляни 8 глава, 3 стих. Исус изпрати. Исус в плът не казва просто в плът, подобна на греховната плът. Затова става, като не си носите Библията, защото не мога да следите. Римляни 8.3. В плът, подобна на греховната плът. И тази дума подобна има предвид по същия начин. Такава. И някой може да каже, добре, пастор, един стих намери там. Това ли е? Добре, ще ви предложа още един. Филипяни 2.7. Човек подобен на нас. Отново същата дума, същия. По този начин изглежда. Така че, ако искате да се разровите малко повече, Римляни 8.3, Филипяни 2.7. Да разберете принципа на тази плът. Против тази теория. Не може Бог да приеме несъвършена жертва. Следователно, Исус не може да е с греховна плът, защото Бог не би приел несъвършена жертва. Не би приел жертва, в която има грях. Следователно, не можем да кажем, че неговата плът е греховна, защото Бог не би приел жертва, в която има грях. Това е против. Аз лично клоня повече към първата теория. Защо? Защото Бог говори за това, че съвършената жертва не идва от греховността на плътта, а в безрезервното покорство, което Исус имаше към своя небесен баща. Съвършената жертва дойде от това, че Исус, имайки същото естество като нас, имайки същата плът, заченат 100% човек, успя да надвие всички изкушения, демонстрира на всички човеци как може един човек да живее непорочно. Беше изкушен във всяко нещо и грях не се намери в него. Той показа послушност, смърт, даже смърт на кръста. В това се изразява съвършената жертва на Исус Христос, за това, че човешкият син, за това, че Божия син успя да се покори на всяко нещо и да бъде до край послушен на своя небесен баща, за да може в един ден да направи това изкупително дело, което е за всички човеци. Защо беше цялото това нещо? 3 причини. Причини номер 1. Емануел. Бог с нас. Това е първата причина. Бог искаше отново да се върне и да обитава между нас. Бог толкова много искаше
заради любовта си към човеците, към тебе, към тебе, към тебе и към всеки един от нас, да се върне обратно и затова направи своето обиталище между нас. Номер 2. Бог в нас. Не само, че искаше да е между нас, но той искаше да е и в нас. И затова на Петдесятница той направи още една допълнителна стъпка. И това беше и Святия Дух да слезе в твоето сърце. Святия Дух да слезе в твоето сърце. Святия Дух да слезе в твоето сърце. И така да бъде Бог в нас. И чуй внимателно. Номер 3. Човек да бъде при Бога. Номер 1. Емануел, Бог с нас. Номер 2. Бог в нас. И номер 3. Човек да отиде при Бога. Неговите думи бяха: където съм аз, там да сте и вие. Причината заради това идване, раждането, живота му, логоса, всичко да функционира по начина, по който функционира. Причината за неговото свръхестествено раждане по точно този начин, който ви описах. Причината той да се роди в тази плът. Причината Словото да стане плът беше за да може Бог да изпълни това, което е казал. Бог да бъде с вас. Бог да бъде в нас и всички ние, които слушаме Неговото Слово, които изпълняваме Неговото Слово, да бъдем с Него горе на небесата. Да бъдем с Него завинаги във вечността. Амин. Нека се изправим пред Господа.